FTC, Flamingo, Лебеди, и тук има един особен вид гъска патагонска, тази, която е с, бялото, белия врат и шареното пъстро тяло, е женската, мъжките са черните и те са много особени двойки. По принцип те са моногамни, цял живот живеят заедно, но когато когато първо умре женската, мъжкия спира да яде от мъка и умира за по-малко от месец-два. Докато ако първо умре мъжкия, женската въобще няма, не изпитва такава тъга. И се оглежда наоколо да си намери друг партньор. Така е емансипацията. Емансипацията е обхванала и е стигнала и до Патагония, даже бих казал с нотки на феминизъм. И така, поздрави от Калафате. Се намираме на възможно най-близката част до етника Перито Морено, един от най-големите в патагонската част на Андите, като тук се намираме от аржентинската част, но от аржентинската част, която е на около 20 км от татък планините, също има много ледници, но от аржентинската част е най-добре устроено, облагородено с тези дървени скари, с пътеки, панорамни площадки, кафета, беседки и в момента температурата е около 10 градуса. 10 градуса, като време на време има поривистите трове. Това, което виждаме, ширината по този е 4 км, челната част на ледника. Дължината, която е навътре и нагоре, е около 30 км. Ние виждаме само една малка част над водата от ледника, която е около 60-70 метра средно аритметично, но има други около 110 метра в дълбочина под водата, така че общата челна височина на ледника е около 170-80 метра чел. Като се забелязва много добре, има участъци с синя светлина, защото ледът отразява и разлага по особен начин слънчевата светлина. И именно в такива места, където има голяма ледникова маса, се отразяват тези пасурно-сини тонове на ледника. Чудесно място. След това тук имаме около час и половина. След това тръгваме с корабче по челото на ледника. На самия ледник не се правят разходки. Има само една малка част, където са специализирани групи, специално екипирани с котки, с въжета, с инструктори. Може да се обикаля. Тук в централната част е абсурд. Абсолютно невъзможно и опасно. Постоянно се чуват топовни гърмежи от разчупващ се лед и е незабравимо. Поздрави от Перито Морено, аржентинска Патагония. С напредване на времето. Времето е непредвидимо тук в планината, ледника, в подножието на патагонските Анди. Времето се променя. В момента има много силен вятър, затова
реших да смена патагонската шапка, за да не ми хвъркне шапката, да я смена с перуанска шапка. Патагонската шапка сега се почива, сега е наред перуанската. И като балканджия съм винаги подготвен, когато се развали нещо, времето стане студено, духа вятър, винаги трябва да се подготвен, приятеля. Аз съм подготвен и си мисля, че е време за вино Малбек от района на Мендоса, защото то сгрява, това е вътрешна енергийна топлина, която действа много, много затоплящо и много релаксиращо. Пожелавам и вие да правите същото, където и да се намирате, в топла Калифорния, в студен Квебек, в ветровита снежна София, Лондон, Мадрид и така нататък. Здраве с Санта Хулия Малбек от Мендоса. За репортажа от Патагония, Анастаси Патагонски. Здраве! Nice.
стотинки са патагонски ибиси. Патагонски ибиси. Там, където е влажно, има трева, ходят кълва, червейчета, каквито други животинки има. Интересно оперение имат. Патагонски ибис. В двора на нашия хотел Мирадор дел Лаго в Калафате, Патагония.